Давай. И здравейте хора! Днеска ще играем в Faction PvP и ще правим сега ревю на сървъра. И тук с мен е Марто БГ Долна. Така, да започваме. Дай да минем по целия спаун да го покажем. Добре. И това е спауна. Faction PvP. Седла и броня. Закон. Ето, ако сте нови, искате къща и пишете на Skype Faction PvP Support. Ще ви направим безплатно. Ще ви направи къща, ако искате, както ви искате. Това ще изберем. И почваме. Тук е джумпа. Да, тук е джумпа. Под спауна е това, да отидем на лор. И тук, когато скочим долу във водата, е вече PvP зона. И вече да почваме с LAR команди. Ела на Commons. Това е също така и LAR PSMS. Сега. Ранковете са вечни. Ако ще пращаш SMS, Ме намери на Skype Faction PvP Support. да. И Стрели. ранг ютубър се получава, когато имате 200 реални абоната и 200 гледания команди. Имате право на 15 сет хоума, имате feed, fixal, fly, head, heal, ignore, kit ютубър, repair. Вижте от тук. И това е целият кит, про четворки. И мече Sharpness 4 Fire 2. Да, и две легендарки. Един стак парижоли, 8 обикновени ябълки, 10 Golden Apple, 8 Iron, 8 Gold и 8 диаманта. И това е ранг Ultimate. Да. Командите са му Eat, Feed, Kit Ultimate и право на 12 сет хоума. И кита му е Iron броня, Protection 2, Diamond Mage Sharpness 2 Knockback 1, една спидка, една Fire Resistance и една стренчка. И 12 диаманта, 12 Gold, 12 Iron, 2 пълки и 32 храна. И 4 голенки. Време да отворим на Warp Enchant. Чакай, има още китове. Kitmaster. Да. Kitmaster, цената му е 4,80. Команди Fix, ИНВС, Kitmaster, Repair, 10... имате право на 10 сет хома, вече го знаете. Това е кита. И Титан. Ранг Титан всъщност. Броните са про двойки. Мечът е Sharpness 2, 32 паржоли, 4 голдени ипълки, 2 ябълки, една легендарка, да, Fire Resistance, спидка и стренчка, 16 Obsidian, едно Bedrock и кирка, лопата и Diamond Enchant Tools. Ела да ела при Кит Титан. И Командица му Fixal, Hat. Чакай малко. Кит Титан струва 12 лева. Командица Fixal, Hat, Heal, Ignore, Invite, Кит Титан, Repair и това е неговият кит. Китът му е Unbreaking 2 и Protection 2. 4D, объргахме се. И мечте Sharpness 5 и Fire Aspect 2. и Fire Aspect 2. Speed 2, Strength 2, Fire Resistance, 12 Iron, 12 Gold, 1 стак с храна, 12 диаманта, 8 ейпълки,
16 обсидиан, 5 бедрок, 8 златни ябълки и голденки, подсилени златни ябълки, както и да е. Ела на Warp Enchant. Има топ и право на 20 сет колма. И така отиваме на Warp Enchant. Enchant. Той до 28 левел трябва да кажем на админите да го правят. Да, трябва да кажем на админите, ако гледат този клип, да оправят енчанта. Че 22 левел. Какво е? Трябва да е 28. 28 де. И това е общо взето този Warp Enchant. Warp End, той е доста хубав. Warp End е хубав. И е голям. Да, голям е. Може да се дропнах си меча. Може да се играе PvP. Но сега няма да играем PvP, Да, сега защото... няма да играем PvP в другите епизоди. Тук може да купувате полшенки. И тук Тук Олнера, тук е Нерди. Да, Нерди. Това е Олнера. Добър е. И то много. Да, и това е... На Warp Full. Отиваме на Warp Full. И така, Warp Full е общо взето. Биете прасета и всякакви разни животни за храна. Warp Nether. Отиваме на Warp Nether. Той не е много голям, но е направен за PvP, така че... Да, от тук излизате. Щом паднете няма връщане назад. Да, няма връщане назад. Освен ако не напишете спам или някой Warp да се телепортнете. Хубав е. Отиваме на Warp Shop. Warp Shop. Сега идвам. На Warp Shop може да продавате и да си купувате някои айтеми. Но не е напълно завършен. Тук съм. Само на първия етаж има айтеми, на втория все още не са го оправили. Защото сървърът е нов. Виждате тук продават се неща. Не е толкова скъпо, ефтиничко се за нас. Да. Да го покажем целия, голям е много. На Warp SMS няма смисъл да ходим, защото Warp Commands е също така и Warp SMS. Така че да отидем на Warp Trade. Да, чуваме на Warp Trade. И сега ще ви демонстрираме ако някой не знаят какво е Trade там. Хайде да покажем. И заповядай. Заповядай. И може да се дават тя по всяко време, само да... Има няколко кабинки. Да, една... И тук е направено да не може някой друг да взема примерно тези неща. Освен ако ни хвърляте... Които си разменяте. На Warp YouTuber сигурно е на Warp Command. Не знам, искаме на Warp YouTuber. Да видим. Да, това е същото. Но ние ще завършим тук клипа. Ако искаш да им покажем къщата, която е все още недовършена. Добре, да я покажем. Няма да показваме отвънка къде е. Защото е доста трудно за мен. Тук е нашата ферма. Това е нашия честрум. И долу ни е банята. Да, направили сме баня. И туалетна. Нямах какво да правя и... Малко е смешничко, Да, но... малко е смешничко, но нямах какво да правя, го направих. Ето идвате и готово. И... тук имаме Cinder Chest. Чест с неща. Да. И това беше общо от нас. Ела тук. Завършваме клипа. Чао YouTube! Дойдеме.